Здравейте, приятели! В това видео ще направим един бокен. Ще ви покажа стъпка по стъпка как да си направите тренировъчен меч бокен. Какво е това? Това е тренировъчен меч, който е във формата на катана. Съответно, когато се тренира, за да не се изпоколим, ползваме тренировъчни мечове. Те се наричат бокени. В това видео ще ви покажа как се изработва един бокен от А до Я. Или поне как го правя аз. Да започваме! Първа стъпка. И така, за начало трябва ни материал, от който да направим меч. Аз ползвам обикновен сап за лопата. Който обаче, ако може да се намерите изкривен, е по-добре, но повечето са идеално прави, което ги прави неподходящи. Понеже трябва да има тази извивка за бокена. Сега, за да го изкривим, ще го накиснем във вода. И така, следващата процедура, трябва да е една ПВЦ тръба с тапа отдолу. Вече съм я ползвал многократно, затова изглежда това трагично състояние, но няма значение, върши работа. Взимаме сапа, който искаме да накиснем, след това да изкривим и го слагаме вътре в тръбата. Съответно, доливаме с вода. Трябва и нещо, за да го запътнем. Так доливам догоре. Го напълня догоре, за да видите как после ще водата. Пълно е догоре. И сега го оставите на място, където няма да ви пречи, няма да го закачате поне 2 дни. 48 часа. А може да го оставите за по-дълго. 2 дни по-късно може да видите как дървото е поело от водата. Съответно го вадим. И след като е напоено, може да го огънем. Как става това? Сега ще видим. Трябва да го огънем. Ползваме стяга. Ползваме 2 големи стяги. Подходящо дебело дърво, което ползваме. Съответно. Ще трябва да го настъпя. Да го изгъна. И така. Ето. Сега го оставяме да съхне минимум 2 дни. Ако го махнете по-рано, няма да се получи. И така, след като са минали минимум 48 часа, може да го освободите, но е желателно да го оставите да съхне поне 5 дни. Препоръчвам. Освобождаваме лярата. И може да видите как вече има извивка, която е подходяща за изработката на бокен. След като това е изсъхнало вече поне 5 дни, трябва от него да направим ето това. Как става това? Ще ни трябват няколко неща. Рулетка, за да измерим точните размери, които са ни нужни. Моливче. Аз ползвам диск за дърво, шлайф, после диск с метална шкурка. Ако нямате, става и с обикновена, но ще ви отнеме повече време и повече търкане, което всъщност пак ще не е нужно, защото това е грубо, това е за финното заглаждане и накрая с виброшлайфа ще доизгладим. Горещо препоръчвам да се ползват предпазни инструменти, като очила, маска, за да не дишате прах и слушалки, защото се дига страшен шум. Да започваме. Размерите на бокена съм ги взел от купен бокен, който съм мерил, след което започват да правя.
Дължината на букена е 1,2 см. Съответно, само острието 75 см. Дръжката е 27 см. Придържам се към тези размери. Преценяваме коя страна искаме да използваме. И така, по някаква причина ми прекъсна видеото. Отрязах от двете страни букена с помощта на шлайфа. Много внимавайте с тези дискове, много са опасни. Така че трябва да сте тук и сега на 100%, когато режете с тях. Отрязах от едната страна малко и от другата страна го отрязах на 102 см на размер. По някаква причина ми прекъсна видеото. Маркирах и дръжката на 27 см. Сега следва от това парче дърво да изкараме букен. Ще работя отново с този диск, който много трябва да се внимава. Започвам да свалям от двете страни равномерно. Така намаля на двете страни постепенно, отсам, докато придобием дебелината малко по-дебело, отколкото не трябва, защото после ще работим с другите. Продължаваме с много внимание, защото това си е доста опасно. След като го поизстанихме от двете страни и оформихме, сега тук ще е дръжката, затова го оставих малко по-дебело. А тук ще отрежем върха. Почва да придобива форма. Сега вече ще използвам другия диск. Вече ще ползваме металната пила. Като сме го пооформили, трябва малко по-внимателно да пипаме. Така че гледаме ето така отстрани. И там, където изпъква дървото, трябва да се намали бележим с молив. Че трябва да бъде отнето. Като внимаваме да не задълбаем, защото ако задълбаем, после няма как да го оправим. И целен труд отива по дяволите. И това нещо се повтаря няколко пъти, докато ни хареса форма. Когато преценим, че горе-долу вече е добре, може да видите, има извивка. Тахаме този. Ще ползвам този, който вече съм ползвал. По същия начин много внимателно ще го заглаждам, но ще си маркирам с моливче там, където искам да отнема. В случая този дик се е поизхабил
Става за изглаждане, даже много по-добре от другия, но ще сложа новия. Все пак, когато ползвате нов диск, трябва да знаете, че отнема доста повече. Хубаво да имате и един стар, който пък се заглажда по-добре. Така, след като вече сме, мисля, че почти окончателна формата, ще го изгладим. Сега ще го поизгладя с виброшлайф. И накрая, не мога да не го пипне на ръка, с още по-финна шкурпичка заглажда. Просто друго си, като го пипнеш на ръка. И бих казал, че е готов. Останаха още две процедурки, за да е съвсем готов за битки. Хубаво е да се работи навънка, защото количеството стърготини, което излиза от един меч, че не е малко. И това вътре вкъщи е сериозен проблем. Следващата процедура с помощта на пирограф го графираме с съответния символ, който искаме. В случая, понеже е тренировъчен меч за айкидо, ще е айкидо, може да е за джудо, може да е за кендо, може да е за друго. Аз ще го графирам сега с иероглифите за айкидо. С финно моливче може първо да си го нарисувате, но понеже съм го правил много пъти, директно работя с пирограф. Разбира се, всеки един надпис става уникален, всеки един меч става уникален. Това е ръчна изработка, няма един с един, които да са абсолютно едни и същи. Готово. Тук е момента, мога да ви обясня какво означава айкидо. Първия иероглиф ай означава хармония и енергия до е път, или трябва да сме в хармония с енергията по пътя. Като под път имайте предвид живота. Значи ние трябва да сме в хармония с енергията или с всичко, което ни заобикаля, защото знаем, че всичко е енергия, в живота си. Това е смисъла на айкидо. Да сме в хармония с всичко около нас. Така, следващата процедура е да го импрегнирам. Много сложно звучи. Всъщност да защитим дървото, примерно, от влага, и в случая аз го правя с машинно масло. Просто взимам един парцал, може да се намажа, разбира се, и с някакъв специален лак или безир, или там нещо си друго, но аз просто ползвам машинно масло и става чудесно. Се променя цвета и дървото съответно е защитено от вода, от разни паразити, ако искат да го ядат, макар че това, ако тренирате с него, няма как да се случи.
Да, разбира се, спирографа може да го украсите с най-различни фигури и неща, но ако искате да е класически, най-добре да си е така изчистен букен, за наистина за тренировки. И да, тук също поминавам с една черна линейка, за да откоря дръжка. В момента забравих, но сега ще го мина. Да, гравира се преди да се намаже, защото просто е за гравиране. И това е. Нашия букен е готов. Разбира се, сега трябва да се остави да попие хубаво, понеже е мазен. После може да го избърши още веднъж с парцалче и готово. В случай, че понякога се получават и шупки, такива на допир е неприятен и има шупки, да, просто се притърпва хубаво с финна шкурка, обработва се отново с масло, отново се бърши и готово. Вече няма такива шупки. Те не се получават всеки път, може би според зависимост от дървесина. И както казахме, всеки един е уникален, различен. Това е. И ако видеото ви е харесало, не забравяйте да ударите лайк бутона. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да питате. Ако някой тренира айкидо или друго бойно изкуство и желая да му се изработят оръжие, може да се свържи с мен, може просто да пишете в коментара, аз ще го видя. И може да се свържим налично и да ви направя. Така, това беше Ник Зик. Благодаря, че гледахте. Пус!